Айде, дале! Майло! От тия вратара има ебати пичка. Нали? Не, че не мърда, той го цели, бате. Няма ли кой да бие, бе? Ей! Ай, сега койота като влезе, ще почне да дадем. Това не го наделиш, му легнеш на вратара. Аз бе не ти казал на тебе, защо ти играме само? Няма проблем. Между 5 души сам си е умоя. Дали трябва да се подменя малко? Тя прямо те знае. Който си не може да... Браво, Гриша! Ей! Вече си определих къде ще играе. Колко са? Мичо? А? Добре, браво, браво. Дългия, бе, план дългия. Аз ще си направим, брат. Знам, че няма да ти е лесно, ама... Айде и ти. Да ти пускаме. Не. Що? Да мина малко време. Колко? Сега са минали 5 минути, по още 5 съставя и пускам другата. Да мога да се снема цялата такова, бе. Окей. Готово е всичко. Гредата, бе, стига, бе! Май за трети път целят града. Иво! Браво, Гришка! Вратите трябва да ги направят с 5 см по-такова широки. И един ми стига. И 3 пъти града оцелиха. Ти, ако искаш аз. Трябва да се обадим, иначе се сбутат. Уникален, погледни, абсолютно има, да, ама на конец. Това е отиграване. Добре, А той следи времето, кога влиза ли? Това при 4 на 0 вече е лето. Пускаме когато кажеш, бе. Да, има някакви, откъде да го знам и кой... Еми нали едното записа 30 минути, другото трябва... Това е поет. Дупнишката Мадона е той. Айде, натискай! Ще ги избъркат! Помагайте на Валю! Гнездото двама да има! Изкарая, Резах старт, няма, трябва да резах старт. Трябва да тръгна преди топката. То се пази от топката, стига, бе. Браво! Браво, Вале! Браво, Вале! За малко аз пукаш топки. Ма тая техната, така че няма се плаши. Динамично да ги държите, добре. Как ще хваща динамично? Айде!
То веднъж я пипна точно когато трябва. Никой нищо не е видял. О, мол. О, мол. Големия кораб трудно се минава покрай него. Имаше и една такава песен, големия кораб минава. За него е правена така песен. Той е кораба майка. Ара бе, трябва да с... Пълниш ми сърцето, айде да летам. Айде бе, да те му пергела! Браво!